Видове замразена храна. Много често ме питат в магазина какви видове храни имам и почвам да изреждам. Дафния, циклопс, артемия, хирономус, bloodworms и следващия въпрос е какво представлява всяка от тях. В това видео ще ви разкажа и ще ви покажа всяка храна как изглежда във водата. Започваме с хирономус на аквазона. Това са ларвите на комара, като точно този е дребен. Той е страхотна храна за всички видове риби, малки и големи. Скалариите не могат да му устоят. Номер 2. Bloodworm или кървав червей, което е също като хирономус, просто е друг стадий на самата ларва на комара, като този е доста по-едър. Много обичам да си храня африканските жабки с него. Вижте как се хранят. Тези червеи са по-едри и не са подходящи за дребни рибки. Страхотна храна е за в случая жаби, по-едри риби, също и за бета. 2-3 червея е перфектна доза за едно хранене на рибката бета. Тубифекс на марката Ruto. Тубифекса е страхотна храна, особено ако е жив. В днешно време се намира трудно и замразеният е добра алтернатива. Всички риби го харесват. Също се използва и при размножаването на коридора си и други риби. Артемия имаме два вида, на аквазона и на марката Ruto. Артемията е подходяща за всички видове риби. Артемията са малки скаритки, които съдържат много протеин и помагат за оцветяването на рибите. Дафния, пак на аквазона, също храна, която не е много едра и е подходяща за по-малки видове риби. Дафнията също е популярна с името водна вълха. Това е много добра храна, която е богата на витамини. Циклопс. Това са миниатюрни рачета, които са подходяща храна за новородени рибки. Прави облак и всички дребосъци полудяват по нея. За феновете на дискуси имаме два вида храна. Единият е на марката Super Vital 2000, кайма за дискуси от телешко сърце. Имам някои клиента, казват, че е топ. Дискусите обожават. Другия вид, това е по-евтина храна. Тя е на Epac Food, която вътре има месо от миди и скариди. Нямам дискуси в магазина и ще тествам храната на скаларите. Първо ще сложа от немската храна, която има аромат на кюфтета. Каймицата направо я смляха. Даже и родостойностите си хапат от нея. Това е другата храна. И към нея има интерес от рибите. И последното нещо, което е включено в нашето меню, това е квинтет. Това са 5 вида храна в един блистер на купчета, като включва хирономус, бяла ларва, мисис, артемия и дафния. Ами това е, което предлагаме в магазина за момента. Ако искате да погледнете вашите рибки, Аква Студио Варна може да ви помогнем. Заповядайте!